Здравейте, Лескари! Добре дошли! Вие сте с Трибуна Левски. Аз съм Фичо и Левски изигра две контроли за 24 часа, в които постигна загуба и победа. Ще си говорим за тях, т.е. аз ще го разтя в следващите минути, а утре в живото ни предаване ще обърнем внимание най-вече на вашите коментари относно изминалите контроли, относно състоянието на Левски и всичко останало. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ни последвате навсякъде, да харесате видеото и всичко останало. Но да започваме директно с първия матч. Тоест вчера Левски загуби от Докажини с 1-2. Косоварски отбор, който изглеждаше много слаб, честно казано, но в него шанс за изява получиха младите футболисти. И те... Матчът започна много тегаво, честно казано. И първите 15 минути вкараха ни два гола в статични положения. Това, което директно аз си направих като извод, ама директно за 15 минути, много непрофесионално знам, но Пламен Андреев е най-добрият вратар на Левски в момента. Каквото ще е да си говорим, дали на Левски му трябва нов вратар или не, това е обект на друг разговор. Но Пламен Андреев в момента е най-добрият вратар на Левски. Така ли е според вас? Питахме ви между другото в анкета наскоро. Пламен Андреев си беше и вашия избор, поне на мнозинството. 60 минути изиграха малките в отбора, юношите на Левски. Иван Андонов беше един от тях. Той допусна много леки голове. После, след първите 15 минути, футболистите на Левски усетиха, че топката не пари и показаха някои приемливи неща, като Стив Галте започна да напипва ритъм. Малкият Галте, личи си, че позицията, на която го използва Николай Костов, не е привична за него. Но въпреки това, аз мисля, че лека по лека започва да свиква с мъжкия футбол и много ми се иска да получава минути дори в официалните матчове. Аз мисля, че с правилна работа, която на този етап не си представям как би могла да се постигне, Галте може да бъде заместника на Лейтън в дългосрочен план. Разбира се, затова е супер рано. Кажете вие дали някой от вас си го е помислил. Аз наистина знам, че е рано, но мисля, че има наченки. Просто си мисля напоследък, сега, ако Елтън се наложи в един момент да го продадем, какво е бъдещето без Елтън? Защото наистина сме много зависими от него. Дали може Галте да е заместника му? С правилна работа смятам, че може. Естествено, много е рано. И през второто полувреме, 30-те минути на титулярите бяха може би най-добрия период до сега в подготовката, включвайки и матча между Левски и Тузла Сити, който Левски спечели с 2-0. Направиха се много смени. Фабио Лима влезе в началото на второто полувреме, той получи минути заедно с резервния състав. След това влезнаха титулярите. Джемили влезна в 75-та минута. Джемили просто беше невероятен. Това момче е на 2-3 тренировки в момента. Направи цялата разлика на терена. Втория най-добър футболист на Левски в момента. С първите си три разигравания Джемили можеше да вкара хеттрик. Толкова силно се включи джалата от Джемили вчера. Така че много силни минути на Левски. Видя се темпото. Разбира се, в рамките на 30 минути това е нормално. В рамките на 30 минути е нормално да се хвърлиш до край, да изразходиш всички сили, които можеш. В по-дълъг период от време на мен лично ми се иска да го виждам. Естествено, знам, че сега ще има много критики към това мое мнение. Кво е това темпо, което виждаш? И така нататък. Но аз наистина мисля, че Левски демонстрира високо темпо на моменти. Казвам на моменти. На кратки периоди от време, но се виждат такива неща. Най-малко ми харесаха Фадига и Дарлан. Фадига и Дарлан изглеждат все още като непълна част от
състава на Левски, от титулярния състав на Левски, веднага се замислих кой пък е обратното, защото Уелта не е ясен. Ами това е Асен Митков. Асен Митков за сега изглежда като един от най-важните играчи в този отбор. Ел Джемили е играча, който явно, ако можем така да ги разпределим като позиции, Ел Джемили е втория нападател, играе като втори нападател зад Рикардиньо или пък понякога на място на Рикардиньо, но общо взето позицията му е пред двамата халфове. Фадига е неговата конкуренция. Зад тях са Даруан и Митков, и ако приемем, че Охене е избор на треньора, което е най-нормалното, Охене може би, представям си в моментната форма, ако той е в добра форма, той да бъде, да дойде на място на Даруан. И в момента халфовата линия, титулярната, не в момента, в един момент, да бъде Митков, Охене и Джемили. Разбира се, това, до този момент има много време, защото Джемили в момента не е в най-добрата си физическа форма. Марин Петков, Асен Чандъров и Кристиян Димитров изобщо не изглеждаха да придават никаква свежест и опит на младия отбор на Левски, който започна матча. Марин Петков е тотално разочарование към този момент. Към този момент казвам към матча с Докажини. След малко се прехвърляме и към матча с Тузла Сити, защото там се видя нещо различно. Просто от дясната страна Марин Петков е тотално неефективен. И след малко ще говорим... Добре, кажете и вие, преди да съм стигнал от там, но кажете според вас, къде е позицията на Марин Петков? За мен дясно крило тотално не е позицията. Асен Чандъров, знаете, че е имал опити от моя страна да бъда негов защитник, да се превърна в полезния идиот, който ще защитава Асен Чандъров, но той просто не придава нито скорост, нито темпо. Асен Чандъров, според мен, става за резерва, която да влиза както лятото. Между другото, той е човек, който умее да овладее топката, да даде пас назад в най-честия случай, но не е човек, който ще направи разликата като титуляр. Кристиян Димитров също изглежда в слаба форма. Много, много, много се надявам Кристиян Димитров да се оправи, да оправи формата си, защото Ван дер Кап, аз лично му нямам доверие на Ван дер Кап. По-голямо доверие имам на Кристиян Димитров като качества, но на този етап Ван дер Кап е пред Кристиян Димитров като партньор на Хосе Кордоба. А ако продадем Хосе Кордоба, тогава става мармалат отзад. Абсолютен мармалат. И минаваме към Левски и Тузла Сити. Днешната контрола беляза първата победа. Започвам от там, връщам се към мнението от предишната, тази с Докажини. Пламен Андреев в момента е най-добрият ни вратар, мое мнение. Андонов допусна два леки гола вчера, а Михайлов днес... Вие кажете в коментарите кой е по-бърз. Михайлов, Костенурка или бременна жена. Просто това не е релевантно за сегашната игра на Левски. Не е нормално такъв човек да е капитан в отбора. И наистина просто изглежда... Видях коментари, че Уелтън бил налял килограми, което според мен не е така, но може и да е така, сам не съм бил пред него, като се е мерил на Кантара, но със сигурност той не получава най-добрия пример, след като първия капитан е в такова физическо състояние. За контролата. Аз честно казвам, най-вероятно отново ще изумя всички с мнението си и ще кажа, че това за мен не беше най-добрия матч на Левски. Контролите до сега. За мен тези 30 минути, за които ви споменах преди малко срещу Докажини, бяха най-добрия период. Днес имаше хубави неща. Имах по-големи очаквания за Лъътън и Лима по едно и също време на терена, от гледна точка на това да видя повече да използваме дясното крило. Даже ако гледате матча на запис, ще видите, че ще чуете или сте чули по време на живото предаване, че 33-та минута, даже 33-та ли беше записах. Да, Костов изкрещя няколко пъти да се игра от дясно, което беше много странно, защото го изкрещя на български
И само Патрик Габриел Галчев може да го разбере, че трябва да се играе повече от дясно. Айде Асен Митков, който може да фърли някоя топка. Ама няма да стане на български да предадеш такова съобщение при положение, че има толкова много чужденци на терена. Но да, трябваше да им каза им да играят повече от дясно. Аз не видях това да се случи, между другото. Не видях реакция. Личи си, че напред се работи. Личи си, че има движение в средата на терена без топка, което е много важно и се създават хубави атаки. Но на този отбор му трябва помощник треньор, който да се занимава с защитата. Това е нещо, за което говорихме в първия лайв за годината, че Цанко Цветанов се занимаваше с защитниците и този отбор в защита изглеждаше по различен начин. Това е голямата разлика. За мен Левски в атака се развива, но деградира в защита. И днес допуснахме адски много неточности в защита и не бих казал, че нещо тотално се е променило между днешния матч и матча с Александрия. Просто днес влезнаха положения, които не влезнаха първия матч, т.е. матч с Александрия. И същото нещо в защита. Тузла Сити днес създаде повече положение, отколкото Александрия, но не вкара гол. А имаха много повече положение. И личи си, че напред се работи, но има много, много в защита. Ние нямаме отговор на елементарни извеждащи подавания. Елементарни извеждащи подавания. По индивидуалните неща, които забелязах, Патрик получава шанс, който ако не сграбчи сега, няма кога. Ако се загледаме отгоре в момента какво се получава, Патрик Габриел Галчев е първи избор за десен бек. Ясно е, че се търси десен бек, но Патрик Габриел Галчев е човека, който сега, ако не сграбчи шанси, няма кога. Виждат се някои добри неща, но генерално аз чакам много повече от десния бек на Левски. Мисля, че Жереми Петрис дигна летвата и Патрик Габриел Галчев трябва да стигне. Освен това, според мен Патрик и Лима се разбират на терена и Патрик трябва да използва това и да играе като бек, защото много от движенията му са на крило, а не на бек, с което затваря пространствата на Лима и двамата си пречат, което няма да е, просто няма да стане така. Още първия матч ще ни затворят късия корнер. Късия корнер и заучените положения са нещо, което тренираме много, но на мен ми прави впечатление вече в четвъртия ни матч, че ние изпълняваме един и същ къс корнер. Уелтън от дясна страна. Уелтън подава къс пас, който и получателя на този пас дава на Лима или нали, в общия случай може и десничар или левичар. Не е важно дали е сляв или десен крак. Центрира топката на далечна града и оттам вече нали, така вкарахме в първия матч, ако не се лъжа, но ние не сме показали нещо друго. Христо Янев мисля, че сега е треньор на Пирин, може да се бъркам. Ще гледат първите 4 мача на Левски, ще реши този проблем с късия корнер и ние нямаме решение. Иначе отляво е директно центриране. Днес Лима изпълни няколко корнера. И последното нещо, което искам да кажа е, че Марин Петков отляво е друг футболист. Днес Марин Петков влез да играе лавбек, направи супер рейд, спечели си дуспа, която отбеляза и като цяло явно отляво идват най-добрите неща от Марин Петков. С Локо София игра отляво и вкара гол. Така че според мен, ако Марин Петков ще се наложи някой ден в Левски, което изглежда все по-малко вероятно, то това ще бъде от лявата страна. Какво е вашето мнение за днешния матч с Тузла и за докажи ни вчера? Напишете в коментарите. Аз съм сигурен, че отново много хора няма да бъдат съгласни с мен, но това е съвсем нормално, мненията са много и е важно в коментарите да всеки да може свободно да си напише мнението.
Последната тема, която искам да зачеркна за този епизод, е малко по-различна от спортно-техническите, които засягам в кратките епизоди след контролите, и то е едно обращение, ако позволите, към всички лескари. В последните дни отново ми прави впечатление, че има адски много омраза и псовни между лескари по социалните мрежи. Това според мен просто дори демотивира хората изцяло да се интересуват от отбора, според мен. Но оставете това. Аз не разбирам как това кара хората да се чувстват пълноценни. По време на паузата много си мислех как да постигнем това толкова чакано обединение. Как да... кой трябва да дойде, за да обедини лескарите. И достигнах до извода, че не ни трябва някаква личност, която да ни обедини, защото имаме вече лош опит с това. В смисъл, това е грешка. Според мен поне трябва да се обединим около ценностите на Левски. Трябва да се обединим около това, което е заровено в историята. За това мой личен призив, който не сте длъжни да приемете, разбира се, но ще го кажа все пак, защото наистина имам чувството, че просто трябва да говорим за това. Опитайте се да бъдете любезни с човека от среща. Дори вие да сте най-яростният защитник на Мъри, а отсрещна да е най-яростният защитник на Наско, въпреки че останаха ли такива. Просто обърнете се любезно, защото Левски като клуб е проводник на аристократизъм, на благородничество и на добро усещане. Да, може да падаме, може клуба да не се управлява добре, но всички тези неща са временни, а левскарството остава през годините. Разбира се, може и да не съм прав, за което си получа своите упреци в коментарите. Даже напишете, ако не сте съгласни. Или ако сте съгласни. Но това не е чак такъв проблем. Тук фокуса е върху мен. Аз съм застанал пред камерата и говоря. И това е нормално. Но бъдете по-добри на останалите места. А пък с вас ще се видим утре в второто живо предаване за годината, където ще обсъдим всичко най-важно от последната седмица. Абонирайте се за канала, харесайте видеото. И до утре. Чао и само Левски!